Добър ден, уважаеми зрители. Вие гледате спортните новини. Шампиона Литекс приема своя конкурент номер едно за титлата Левски в най-интересния четвърт финал от турнира за Купата на България този сезон. Стана ясно след теглянето на жребия. Оранжевите ще имат предимството да играят на своя стадион в борбата за полуфинала. Двубоят между оранжеви и сини определи Димитър Пенев, който остана доволен от това, че жребият размина ЦСКА с лидерите в класирането на шампионата. От лагерите на Литекс и Левски пък бяха категорични, че този път сблъсъци между играчи няма да има. Ние сме си поставили цели. Ако не успеем да спечелим, това означава, че целите ни, една от целите ни ще отпадне, но като цяло мисля, че ние сме в по-големи шансове, отколкото има лъч. Аз няма какво да притеснява. Ние тази година целта ни е и купата, и титлата, така че рано или късно трябваше да играем с Левски. Пак казвам, хубавото е, че сме домакини, което за нас е минимално, но е преимущество. В лагера на ЦСКА отново бяха усмихнати, след като Георги Иванов прати Черно море за съперник на армейците. ЦСКА е фаворитът. Знаете, много срещи с Черно море сме играли. Знаете, успехите. Черно море максимално имат. Много, много рядко може да се сетим за някаква победа. Останалите двойки в тази фаза са Черноморец Бургас Славия и Локомотив Пловдив Пирин. Мачовете ще се играят през 2011 година. Барселона разгроми Реал Сосиедад с 5 на 0 и оглави класирането в Примера дивизион с актив от 40 точки. Лионел Меси отново беше във върхова форма, отбеляза две попадения и така каталунците регистрираха голова разлика 26 на 0 в последните си 6 мача във всички турнири. Реал Мадрид също постигна успех над Реал Сарагоса с 3 на 1. Белия балет е на втора позиция на 2 точки от каталунците, а третия е Вилярреал с 30 точки. Естудиантес стана шампион на Аржентина за пети път, след като в последния кръг от първенството Апертура победи Арсенал де Сарандис 2 на 0. Така отбора завърши с 45 точки в класирането от 19 срещи с 2 аванс пред втория Велес Сарсфилд. По ирония на съдбата и двете попадения за успеха на домакините на стадион Тиера де Кампеонес в Оплата отбеляза бивши играч на Велес Ернан Родриго Лопес. Той се разписа в 73-та и 87-та минути. Така само за година и половина, откакто застана начало на отбора, наставника Алехандро Сабела триумфира в турнира Копа Либертадорес и в първенството на Аржентина. Стотици запалянковци, облечени в червено и бяло, изпълниха улиците на столицата на провинция Буенос Айрес Лаплата, за да отпразнуват шампионската титла на своя любим отбор, който наричат Пинчаратас. За втори път, както през 2006 година, Естудиантес става шампион с Хуан Себастиан Верон като капитан. Студентите печелят първата си титла през 1967 година с Хуан Рамон Верон и Карлос Билардо в редиците си. 26 от общо 33-мата чилийски миньори, които 2 месеца бяха заклещени в мина в родината си, са на посещение на Манчестър Юнайтед и бяха приветствани от сър Боби Чарлтън. Футболната легенда на червените дяволи, чийто баща също е бил миньор, заяви, че той и целият свят се гордеят с чилийците. Южноамериканците направиха обиколка на Олд Трафорд, а днес ще изгледат дербито Манчестър Юнайтед Арсенал. Детелин Далаклиев записа първа загуба в световните боксови серии в Съединените американски щати. Българският боксер отстъпи по точки на аржентинеца Фернандо Мартинес в Лос-Анджелис. Отбора на Далаклиев Memphis Force загуби от домакините от Ела и Матадорс с 1-4 победи. В Националната баскетболна асоциация Тим Дънкън изигра матч номер 1000 в кариерата си с екипа на Сан Антонио и неговия Спърс победи Портланд Трейл Блейзърс 95 на 78. Кармело Ентони отбеляза 31 точки при загубата на Денвър Нъгетс от Нью-Йорк Никс с 125 на 129. Кобе Брайан завърши с 32 точки при успеха на Лос-Анджелис Лейкърс над Нью-Джерси Нетс с 99 на 92. Нью-Йорк Рейнджърс разби като домакин Вашингтон Кепитълс с 7 на 0 в Националната хокейна лига. Освен със 7-те гола за домакините, срещата ще се запомни с жестокия побой между руската звезда на гостите Александър Овечкин и Брендан Дубински от рейнджерите. Провалът на столичани започна в края на първата третина, когато Брендан пръст откри. Артем Анисимов, Мариан Габорик, Брендан Дубински и Марк Стайл докараха резултата до 5 на 0 след 40 игрови минути. В третата част се развихри и Райан Калахан, който с нови две шайби довърши гостите. Така се стигна до 6-то поредно поражение за Вашингтон и петата суха мрежа на шведския вратар на Рейнджърс Хенрик Лундквист през този сезон. Бившият бос във Формула 1 Том Уокиншоу почина на 64 годишна възраст след боледуване от рак. Дълги години автомобилен състезател, легендарният шотландец започва менеджерската си кариера в края на 80-те. През 90-та се присъединява към тима на Бенетон във Формула 1 и води със себе си все още неизвестния инженер Рос Браун. Уокиншоу изиграва важна роля за трансфера на младия Михаел Шумахер от Джордан.
След първата титла на Шуми през 94-та, Том Локиншоу преминава през Лижие, преди да оглави тима на Ерос. Успява да привлече Деймън Хил в непретенциозния отбор, който така и не успява да запише победа във Формула 1 в 7 годишното си съществуване. В последните години Локиншоу ръководи отбора по ръгби на Глостър. Тефлоновия покрив на стадиона на отбора от Националната футболна лига Миннесота Вайкингс Метродоум рухна под тежестта на натрупалия сняг вследствие бурите, които връхлетяха Миннеаполис в събота. Така викингите ще играят срещата си срещу Нью-Йорк Джайънтс от 14-ти кръг на НФЛ днес на стадиона на Детройт Лайънс Фортфилд. Подобен инцидент с построеното преди 29 години съоръжение става за четвърти път. На заседание в Гуанчжоу, Китай, борда на Международния параолимпийски комитет прие два нови спорта към програмата на игрите през 2016 година в Рио-де-Жанейро – кану и триатлон. Така в бразилския град дисциплините, в които ще се състезават параатлетите, ще бъдат 22. За сравнение в Лондон те ще бъдат 20. Така се разделяме. Пожелавам ви приятен ден, уважаеми зрители!